Здравейте от екипа на Екозит. Днес ще ви разведем в най-новия ни завършен проект къща с разгъната площ от 290 квадрата и реализирана по стандарта Екокомфорт. Започваме обиколката от антрето, откъдето преминаваме към просторната и светла кухня с трапезария и дневна. До кухнята е разположена компактна, напълно завършена баня. На етажа има общо две спални, ето първата, просторна и светла. По-надолу по коридора се намира и втората спалня, също изпълнена с светлина. Срещу втората спалня е вратата за гаража, а в близост са складовото помещение, както и мокрото помещение. Къщата е на 2 етажа, затова се качваме по красивото дървено стълбище, за да разгледаме и горните помещения. Първата спалня на втория етаж има излаз на тераса с впечатляваща гледка към планината. Срещу спалнята е разположена баня с тоалетна. Следва втората спалня, отново просторна, слънчева, а срещу нея се намира и най-голямата баня в къщата с вана. За още такова съдържание ни последвайте в социалните мрежи.